Здравейте хора, аз съм Любо и ще правим днес клип на Subway Surf. В момента се включва. Тя е една с влакчета, ако някои хора не знаят. В момента допреди малко съм се свалил. В момента ми се зарежда. Ето гледайте. Сега ми показва как се играе, знам как се играе. Тук сега ще покажа надолу. Но не се вързвайте, защото тук много бавно показва. Тоест много бързо. Ето сега ще видите какво ще стане. Ще го направя нарочно, да не се виждате чрез това. Но аз вече съм тръгнал и вече няма да го учите. Не. Ако не знаете за какво са се появили тези букви, ако съберете, аз съм събрал Л, остава само ЕАД и ще имате една кутия, която в тази кутия трябва да натиснете върху нея, ще ви излезне там скейтборд или хикс 2, това значи, че получавате бонус 2 скейтборда. Вече моите са такива. Ето събрах, ето, остава АД. Между другото, ако не знаете как се взима скейтборд, искате два пъти върху екрана. И ако се буснете върху нещо по време на скейтборд, когато сте с скейтборд и когато, примерно, можете да се буснете, вече влака идват пред вас и така. Сега ще ви кажа, ето удрата се примерно, пак оживявате, защото скейтбордът ви е помогнал. Той се наранил, вие не се наранихте. Вече направих 200. Ако не знаете, това са парите, аз вече се буснах нарочно, защото вече съм гледал към рекорд. Между другото, забравях да ви кажа, защото аз това е единчета. Ще трябва да стане, защото така може примерно да ви включа. Не знам какво покажа. Моята има някаква реклама, не знам да споря какви пари ще има в някаква. Ключовете, примерно, ако дадете там ще ви влезе един ключ, който ако го натиснете, ще имате шанс да продължите играта си, докъдето бяхте умрели. Със същите пари, които бяхте умрели, със същото, само че... разбрах. Така хора, това е безплатно, само да влезете в Facebook. Ето. Така хора, вече съм го написал. Това е от ми, който ето го е, вече го имам. Имам си даже ключове, 3 ключа, които ги спечелих чрез Facebook. Вече го имам. Сега мисля да събирам, аз съм взял един друг телефон, който се казва Microsoft Lumia 950. Това е безплатно, този скейтборд. Тук ще има, като тук ще излизат звезди отзад. Това е безплатно, ако не знаете. Това събирам за този, защото преди на Microsoft 950 Lumia съм имал всичко.
не всичко имах този скейтборд, постигнах това, което исках. И вече съм спрял вече и продължих да се събира пари за всеки случай да събирам там за някой човек, който ме кефи. Така от тук вече почвам да игра сериозно. Ето събрах лед, сега ще се плави на кипотия, ето кичета вече се плави. И после ще натисна върху нея, ако върна, ще видите, защото в нея ще умра. Ето умрях, ето ги ключовете, къде ще се плава, тук филата няма. Ето спечели $1000 и имам 18 ключа. Оле, мале. Това са ми приятелите от Фейсбука. Ето Даниела, тази не знам коя е. Те ми излизат. Ето ми е този един от рапциците, така това е моят братовчет Георги. Този един, който играем с него в футбол. Самито, Кушиката. Това е Лелами, Теодора, Алекси. А Флори е моят приятел ми е, който е в Видин. Този Нандо е един малък, който е в втори, трети клас ли беше. Лоренцо, Принци, Юксел, този на Гозна. Това е Елиот. Той ми е пак приятел, който не знам на колко години, на 13 или май не знам. Ето го Славчо, така той ми е братовчет. Тези не ги знам. Рада, това е Рада Борисова. Това е нашата пакомшика. Айде почваме. Хора, вече няма да умирам. Виждате правилата вече на играта. В момента ви гони един дебелак поради причината, която сме написали с маркер, т.е. с такова с спрей сме написали сърбо-сърв, картината на човекът, който е главният в играта и нещо там и войчета и той почна да го гони, защото това не е редно да напише там това, което ви казах и почна да го гони. Това се разказва играта, цялата игра. Ето ви е картината, ако не знаете от Facebook, е тази тук. С колата, това е Mercedes 220. Ако забавка на този ръкот. За този. За този. И за този бал. Това са летящи бувки, тези бувки, като скачате, вижте как е картината. Тя е тук отдолу, когато ви стича времето с нея. След вече ги нямате. Това са летящи, това са тези бувки, които скачат много във въздуха. Не ги взимайте според мен, защото полезни са. Знаете ли защо са полезни? Това е магнит. Ето ще го събират пари, примерно да го хваляте. Ако примерно ви излезе влак пред вас, с тези обувки можете да разскочите, ако нямате изход, можете да разскочите, да го прескочите. Знаете ли защо вече не ми харесват? Защото когато игра с тях и когато скачам, понекога
Скача много на високо и стигва ето много нагоре се блъска. И умирам и така губя парите. В смисъл, печеля ги, ама можех да направя още ето вижте. Поради тази причина е добре, защото примерно нямате изход и можете да прескочите за такъв чайник. Ето тук отгоре пише 1/25. Това значи, че вие имате едно, а също трябва да съберете 25 чайник. Вече почвам сериозно и трябва да говоря вече. Ето го е моят рекорд. Вече почвам малко по-бързо, почвам вече да играя с двете ръце. Дано да излезе ключ. Така хора, ето пак почваме. Вече да ги взимам. Така хора, това беше от мен. Харесате, абонирайте се, напишете коментари, не забравяйте да камбаната. Това беше от мен. Чао!